Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Чеклисти по патология. Аз съм сестра Петрова и днес ще научим 10 интересни факта за тромбоцитите. Първи интересен факт. Какво всъщност са тромбоцитите? Тромбоцитите са кръвни клетки, които са отговорни за кръвосъсърването на кръвта. При нараняване те бързат към нараненото място, там образуват съсирек и по този начин спират кървенето на наранения кръвоносен съд. Думичката тромбо означава съсирек, докато цит означава клетка. Каква форма имат тромбоцитите? Как изглеждат те? Тромбоцитите са най-малките кръвни клетки, които плуват в кръвта. Те нямат собствено ядро и ДНК. Приличат на малки дискове и с диаметър около 1,5 до 3 микрометра. Как биват произвеждани тромбоцитите? Тромбоцитите произхождат от костния мозък, от така наречените клетки мегакариоти. След освобождаването на хормона тромбопоетин, той стимулира костния мозък да продуцира тромбоцити. Този процес се нарича тромбопоеза. Четвърт интересен факт. Какви са задачите на тромбоцитите? Те циркулират в кръвта и когато се случи да възникне нараняване на кръвоносния съд, те бързат към нараненото място, за да спрат кръвотечението. Първото нещо, което правят, те се слепат плътно един от друг и този процес се нарича адхезия. По-късно те изпращат сигнали за още помощ към другите тромбоцити. По този начин те образуват плака и този процес се нарича агрегация. След като се образува плаката, започва да се активира и каскадата на кръвосъсирване. По този начин се привлича хибрин и той успява да затвори раната. Фибринът е структурен протеин, който се произвежда в черния дроб. Пето, колко дълго живеят тромбоцитите? Те живеят между 10 и 12 дена. След това биват елиминирани в далака, в белите дробове и една малка част от тях също в черния дроб. Как може да бъде определен брой на тромбоцитите? Числото на тромбоцитите може да бъде видяно в пълната кръвна картина. Специфичните лабораторни маркери са както следва. Брой на тромбоцитите, това е общия брой на микролитър кръв. Ниското ниво се считат за около 150 000 тромбоцита на микролитър. Нормалното ниво е между 150 000 до 450 000 на микролитър. А повишените нива са над 500 000 и достигат понякога до 1 милион на микролитър. Какво означава ниското ниво на тромбоцитите? Когато нивото на тромбоцитите е под 50 000 на микролитър, това означава, че ако в тялото ни възникне кръвотечение, то може да бъде по-продължително. Това е тип заболяване, което се нарича тромбоцитопения. Следните фактори могат да допринесат за появяването на тромбоцитопенията.
Обикновено вината за това е на различни медикаменти, така наречените антикоагуланти, хепарин и ворфарин. Те спират продукцията на тромбоцити в костния мозък. Втората причина би могла да бъде бременност. При така нареченото заболяване преекламсия може да се получи хемолиза, която да разруши голяма част от кръвните клетки, включително и тромбоцитите. Също така, друга причина би могло да бъде и автоимунно заболяване, като лупус или тромбоцитна пурпура. Друг фактор за тромбопенията би могло да бъде заболяване като хепатит С или синдром на Спин. Също така химиотерапия или радиотерапия. Тези терапии потискат производството на кръвни клетки в костния мозък. Какво означава високо ниво на тромбоцити? Възможните причини са тромбоза, т.е. когато костния мозък произвежда прекалено много тромбоцити. Обикновено това е хронична инфекция, която възниква в резултат на ревматоиден артрит, а също и другите инфекциозни заболявания или процеси биха накарали костния мозък да произвежда повече кръвни клетки, с цел да се бори против инфекцията по-успешно. Друга причина би могла да бъде желязодефицитната анемия. Когато в кръвта липсват еритроцити, костният мозък автоматично почва да произвежда по-голям брой и от останалите кръвни клетки, като лимфоцити и тромбоцити. Другата причина би могла да бъде операция с отстраняване на далака. По принцип далакът съхранява една голяма част от тромбоцитите и след като той бъде отстранен, те започват да циркулират свободно в кръвта и по този начин се увеличава тяхната концентрация. Една друга причина би могла да бъде раково заболяване, защото то предизвиква инфекция в различни части на тялото и по този начин се стартира свръхпродукция от кръвни клетки. Девето. Какво трябва да кажем на лекарите си преди операция? Преди операцията хирурзите биха искали да знаят какви медикаменти вземат техните пациенти или дали вземат антикоагуланти. Това са таблетки, които потискат кръвосъсирването. Ако пациентите вземат хепарин или други антикоагуланти, те трябва да бъдат спрени за известно време. Десето. Какво е важно за пациентите, които вземат антикоагуланти? За тези пациенти е важно винаги да носят техния паспорт, който удостоверява, че те вземат непрекъснато антикоагулиращи медикаменти. Това беше за днес. Това бяха 10-те интересни факта за тромбоцитите. Благодаря за вниманието, а за още интересни клипове от часа по биология, абонирайте канала ми. А сега за по-любопитните от вас, съм подготвила обобщение с музика и с текст.